Не дейте да правите тези неща грешно, като всички начинаещи фризьори и не само начинаещи. Първа грешка, която начинаещите фризьори правят. Доста често начинаещи фризьори правят грешката да си закупуват евтини продукти и оборудване. Втора грешка при начинаещите фризьори. Често не се запознават с правилното използване на гребени, ножици, тешуари и други инструменти. Грешка номер 3. Несигурността по време на работа. Когато не сте достатъчно обучени и не знаете какво да правите, най-добре е да откажете желаната процедура от клиента и да обясните на клиента, че не сте сигурни във вашата работа и не желаете да рискувате. Грешка номер 4. Общувайте с клиентите за всяко нещо, което би им подпомогнало за косата или пък би им навредил. Грешка номер 5. Разпределите времето си правилно. Фризьори заделят много по-малко време за дадена процедура, след което резултата е наистина лош. Последвай ме за още полезни съвети за косите и фризьорството.